Здравейте на всички, аз казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей и се забъркваме с Crysis 2. Инвазията, втора част, вече сме в подземията и трябва да разрушим една машина, или как беше сега в момента, не мога да се сетя честно казано, но тук мисиите стават изключително дълги и тегаве. Може би ще се постарая да премина една мисия на един клип. Ще видя как ще бъде. Този го чухме още в миналата серия, оставя го да го чуем. Каза да внимавам, да се пазя, че в тунелите има повече зараза и така. Да, ето все го казвам. Береги себя, сынок. Ты мне нужен целым и невредимым. Прорваться в центр пуля, найти Эльза и его отряд. Добре, търсим някакъв отряд, който ще бъде мъртъв. И тук може би ще се появат нашите приятели пришелци. Но мисля да не губа, да, някакъв влак, който разруши пътя. Оу. Сега енергията ни се хаби доста по-бързо, мамка му. Иначе пък е пълна тъмница. Но, ще рискуваме и ще бъдем стелс. Маскировка включена. По-добре стелс. Шуми се. О! Опачка! Един жив войник между другото. Чудо на чудесата. Добре. Ха, ето го. Да възстановим енергия. И да се опитаме да го убием. Да го убием по тихия начин. Това се искаше. Убихме го по тихия начин. Айде до следващата цел, че тук ще бъде все така напрегнат. Пришелци, нали? Да, пришелци. Просто ще станем невидими. Ще бъдем стелс. Оу, патрони. Всичко е точно. Кучето дори отвън калае. И той е оплашен от тези пришелци. Ето, лая и ще досажда в момента. Това куче. Brawl Stars. Взей колко мой! Гей, как не мъква. Ладно. Разбирам те, че искаш да ми хелпниш. Понеже съм под напрежение. Но да. Няма да се получи. Бягай! Бягай, братко! Да, намерих кога да свърша патроните, нали? Ех да ти се не знай. Ей, сега се връщам. Отново съм тука. Затварях прозорци, че това куче просто уникално. Въобще не моква. Стигнахме до където стигнахме. Питахме се по стелс да стане. Почти успяхме. Кони ни беше засякал онзи пришелец. Малко по-тихо отваряй вратата, братко. О, заразени. Нищат да мрат. Хора, имам надежда, има нещо по-важно цели. Еми, нямат и здрав, да. Наистина, като се заразят, вече не мислят. Заразяват хората. Виж какво става от хората. Пра, пепел.
Давай. Теперь понятно. Моите хора, теперь понятно, почему не умел свеча. Всички са мъртви, да. Надявах се. Не важно. Не важно, всички са мъртви. Попробуй за них. Справай да намериш техния скелет. Добре. Заразата. Ха! Въртителна работа. Отново пришелци. Тук ще бъде още по-тегло. Вижте как пищат мама и мръсна. Достъпни са някакви тактически възможности. С тези тактически възможности без да искам закрит. Маскировката ни е включена както винаги. Тук няма пришелци. Ти да видиш, тук е пълно с оръжие. Не считал Тарис. Он бил моим лучшим оперативником. Судя по внешнему виду системы, споровое кольцо пролегает где-то рядом с нижними курами. Нужно это исправить. Полагаю, здесь можно найти переключатели потока. Но выглядеть они могут как угодно. Отключить проводник споры. Войти. Чудо с между другом, куда направить? На автоматите ли да държа? Новое оружие или да си взема? 160-40 патрона, 35 патрона. Мисля, че е едно и също. А, демидж. Еднакви са едвата. Кой ми по-харесва? Ще си оставя този, въпреки че има по-малко патрони. И ще фърлим този. Добре, да тръгваме, да не губим време. Тък капсулят на всички са мъртви, мамка му. Ух, какъв робот! А той е толкова големия. Да, опитали се да пробият, но... Оп, оставихме. Дега, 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 дега. Добре, 100%. А, потрапва. Взирвай го по простия начин. С един патрон. Отлично. Теперь тебе нужно пробраться в центральный сега комплекс. Сега ти нужно да се пробереш в централния судя комплекс. Судя по схемам, которые успели передать люди Ривза, полагаю, тебе нужно взорвать трубки и расширить получившийся разрыв. Добре. Ищи слабые места в структуре. Искай слабите места в структурата. Ох, тук става много тегало. Абе ще оставим? Хоп. Не так, не служи. Кто еще сомневается, что эти создания вышли из океана? Кой се съмнявал в тях? Излязоха все пак от океана. О, ракета ми дай. Тук ще трябва да се избиват. Още не умря. Ай. Я го виж ти. Бегай, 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 бегай. Направихме голяма глупост машини. Понеже видях патрони, викам, що пък да не ги избие. Те я твари. Да, този е огромен. Този е огромен и брониран. Минус още един. Е, изкъбихме. Два керливи патрона ни останаха. Бягай. Махай се от тука, бе. Баг, остава!
Пак ти проклетите изрази, те като хищниците. Като хищници са. То къде падна? Ако не е тайна. Аха. Добре, и сега е време да убием този. Не ще дам, бре. Отлична работа. Ще го убим по друг начин. Имаме гранати, нали? Имаме гранати. Дръж граната. И ти дръж. Мерси. Улеснихме се. Значително. Значително се улеснихме. Още патрони. Опачка! Кораб. До тук всичко е точно. Всичко е прекрасно, всичко е красиво. Чайте, възстановим енергията. Пъхай ръката вътре и разваляй там, който развалиш. Похоже работа. Тебе нужно повторить процедуру с остальными. Так, колко процедури трябва да правим? Добре, така ще средим системата до максималност. Още две. Ще ги изпълним, бе. Ще ги изпълним в тази серия някак. C. А, C е за клякане, да. Не знам. Снайпер, сука! И тук става много опасно положение. Нека ма видят. Нека ма видят и дойдат тука, за да изхъбим. За да изхъбим абсолютно всичко. Не ще бе. Той тъпо оръжие не действа, мамка. Действа, мамка. Нека го изхъбим тогава. И си вземем снайпер. Еба! Нямам енергия. Супер. Ние почти умряхме, ба, мамка му. А, така, браво. Бързо, махай се. Махай го този тъп. Глупав автомат. Взимаме снайпера, презареждаме. Взимаме там, каквото си трябва. И продължаваме смело напреде. Избихме абсолютно всички. Лека по лека ще се придвижваме. Не ни остава нищо друго, освен да се придвижваме лека. Леко и спокойно. Между другото снайпера искам да видя дали има заглушител. Уникално положение. Идеално. Може би сега имаме по-големи шансове да успеем. За сега няма никой. Хищника идва. Маскировка отключена. Ще се прикрием. Ще взем още няколко патрона. И мисля да го убием. Ех, как не мре!
скара ми акъла. Още някой? Не виждам нищо. Тогава ще си вземем патрони. Вадим автомата. И продължаваме. Здравей, бум! Това не трябваше да се случва. Питате ли ма сега как ще убия този проклет гигант? Да, наистина е проклет гигант. Откъде се взе, нямаше го. Ха-ха! Ще гоним с него. Готов. Хорошо. Нужный эффект достигнут. Но надо поторопиться. Эти идиоты в Пентагоне уже готовы действовать. Добре, някак си го. Добре, няма смисъл да хабим патрони по този дурак. Останахме без патрони за днешно. Каза, че трябва да действаме по-бързо, защото идиотите от Пентагона искат и ще действат по-бързо. Така че, и аз ви препоръчвам да побързаме. Да изпълним тази трудна мисия. И да... Ех ти! Махай се, бе! Виж как ни мерех! Нови пришелци, каква сила само? Каква сила, мамка му? Ти да видиш брониран. Брониран изрод. Майни се от тука, бе. Бах ти трудните пришелци. Нямам патрони. Нямам абсолютно никакви патрони. А работата не е никакъв на добре. Маскировката няма да включваме, а отиваме да действаме, видим какво ще направим. Най-после патрони. Отдих. 40 метра остана до третата цел. И тя е тук. Какво чудо на чудесата. Достъпни са някакви тактически възможности. Да. Трябваше. Прекалено много се трябва да убим. Да, намерих кога да ми свършат прочетите патронки. Мама, че мръсна от прителец. Дай ми максималната защита и да се изкажа. Да, той не ще да мре то. Еми, да. По-добре да се върне. Ще си вземем патрони, ще избием всички. Пришелци. Е, как колко и бърз. Трябва да съм снайпер левел 3000. И отново избяга. Избяга колкото да ми правим ръсти. Това така бе. Бах ти бързия пришелец. Пичуе. Наистина уникално бърз. Ето го бронирания титан. Третия портал, готов. Всичко е точно, всичко е прекрасно. Провести диверсия в постройки пришельцев. Умита ми се. По най-бързия начин. Понеже стана доста просто. Какво ще правим? Максимум защита.
изпълнихме. Посмотрим, что сделает костюм. Ще видим какво ще направи костюм. Виж как заразяват, мамка. Разпознавание. Установка связи. Отмен. Протоколы совместимы. Костюм е уникален. Помага доста. Уникален костюм машина. Вся костюма заразява тяхната машина. Точно това стана, нали? Башка са... Чёрт, съпротивление. Съпротивлението чем... е Прошу прощения. Пускам извинения. Казвам, че съпротивлението е готово. Няма нищо, костюма се справи. Движим се лека по лека. Придвижваме се. Алькатрас, слушай меня внимательно. Алькатрас, слушай меня внимательно. Решение принято бомбардировщик. Решението е... разрешено. Трябва да се махна от тук, чтобы бомбардировать. Тебе придется подразумевать. Поднимайся. Не тормози. Добре. Умитаме се. Штом не казал. Какъв вартолет, че ни спасява? Кво ще става? Умитаме се. А, ето го въртолет. А, взривяват всичко, ясно. Бързам, бързам. Бягам. Должен выбраться живым. Вся надежда только на тебя и твой костюм. Трябва да се измахнем. Жив. Браво. И потока ни заля. Дали фауна в мисията как беше, не мога ви кажа. Не, продължаваме с следващата. Ух, колко ли дълга стана серията заради тия пришелци. Система да откачи. Анализ чужеродна ткани готов. Анализ на чуждата тъкан е готов. Съставени запис на наноформа. Отива регистрация на съвместимостта. 76%. Готовност 67%. Требуется блокирующий протокол. Трябва ни блокиращ протокол. Виж как се опитва да разруши костюма. Те го разрушиха между другото, разрушаха. Ти да видиш, мамка му, какви неща се забъркваме. Он должен быть где-то здесь. Трябва да бъде някъде тук. Този гул дал... Дали не е дал верни указания? Так я пентагон, нет, може. А, ту е моя яка мисия. Вече заразата спира и идват войниците да ни спасяват. Браво, най-после отряда. Най-после войниците. Вече не сме сами, но това ще бъде в следващата серия. Что с тобой случилось? Какво се е случило с теб? Ами не съм... Да, не съм като вас вече, момчета. Така че, надявам се серията да ви харесва. Абонирайте се, харесвайте, споделете, коментирайте. И до следващия готин епизод. Чао, чао!